бавно се движил в градината, наблюдавал хората, гледал към нас и решавал кой човек в какво да се превърне след като умре. И с него, разбира се, живеела богинята на Запада, царицата на Нефритания, на Нефритената праскована градина, която можела да дава еликсир и да прави хората безсмъртни. И заедно с тях, след 5000 години, в планината бил освободен и Хануман, краля на маймуните, който имал достъп да се разхожда и танцува из градината. Имали те тежката задача да следят за всички хора, за всички неща, които се случват на земята. Но това било доста уморително и веднъж те се погледали и си казали да направим човека безсмъртни, за да могат да се грижат за нашата работа и ние малко да си починем. И тогава поканили първия човек, на който дали дар да помага на нуждаещите се и да пазя тези, които се съсредоточват в медитация. Избрали втори, на който дали дар да предсказва бъдещето и да държи връзка с боговете. Третия, когато избрали, го надарили с нов, друг дар и възможности. Да напоява с дъжд земята през сухите дни и да кара растенията да растят по-бързо. Следващият, когато поканили и му дали дар да превръща птици в камъни, да трансформира животни в други животни, дали на цялото това магическо познание. Другия, когато избрали, му дали възможността да предпазва от зло, да я почиства, да предпазва от зло, да пречиства земята и да премахва всяка лоша енергия. Шестия, когато избрали, му дали дърва да познава всички бойни изкуства. Седмия бил дарен да познава всички растения, да прави лекарства и да може да лекува хората. А осмия можел да се превръща в дракон, можел да лети, можел да прави чудеса, дали му цялата тази магичност, с която да може да защитава хората, ако това се налага. И след като им дали тези дарове, 8-те избранници получили задачата да пресечат вълшебния океан, за да стигнат до праскованата градина. Моля, музика. Много магичен бил този океан. Въртял се спираловидно, обръщал се отгоре надолу. Тогава се групирали безсмъртните по двама и започнали бавно, но задружно да извървяват своя път. И когато всички пристигнали в прасковената градина, боговете решили да ги наградят с напитката на безсмъртието и започнало голямото пиене на праскованата ракия. Пили те, пили ден, пили два, пили седмица, пили месеци.
48-те избранници. Понеже човек не може все пак, когато пие толкова много, да не му се прииска да потанцува. Пинали деткове и безсмърт започнали да танцуват. Малко залитали, ама нали били безсмъртни, не може ли да паднат? И тогава открили, че ако се хващат ръка за ръка, ще им е по-лесно да танцуват, докато са пинали. И така взело да се ражда онзи танц, който ние тук познаваме, само че на осмото небе над нас. И започнали да го наричат хорото на праскованата ракия. Защото те са безсмъртни и никога няма да спрат да танцуват и да пият.